Съжалявам. Здравейте, хора! Аз така не се виждам. Не съм кадър. Здравейте, хора! Аз съм Криси. Това са слушалките ми, върху които ще ме чувате да говоря. Няма да ги сложа така, защото изглеждам идиотски. Ако чувате някакви звукове по телепорта, какъв телепорт? Ако чувате някакви звуци, че това е вкусване от телевизора. Така, ще правим така. Значи, правя първи секрет. Значи, това ще се включи. Ама тук обаче искам да попитам. Защо? Какво защо? Съжалявам нещо. Откъде ми в микрофона? Отвора. Отлично. Имаме ли някакъв отлично? Съжалявам го. Така. Значи ще съм обикнове влогове. Съм първи влог. Това е не внимание. Искам това е началния първи. Аз съм от канала Ваня Аргирова. Аз съм Кристина Петкова. Може да ме намерите, но клиповете ми са абсурдни и искам да ги изтиря, защото не ми харесват никак. Затова искам да кажа, че ще имам влог, в който ще ме видите, ще видите как се разхождам и за поглед по биби, които не обичам, не ми е привлечен. Като след по-късно в другото видео ще ви кажа. Нови видеа през август месец, сега само за този месец, ще има понеделник, сряда и петък. Не искам да са 2 дни, не искам да са 5 дни, искам да са 3 дни. Така, ако ви е харесал, дайте thumbs up или палец нагоре, ако не е палец надолу. Който трябваше да покажа да се шумя. А напишете непозитивни коментари, които опетняват вашата репутация на влогър или влогърка. Бъдете позитивни, с никой се повече. Нека вечер. Това беше от мен за сега. Гледайте в другият ми клип, който мисля, че ще бъде, който ще видите по-късно.